Представи си най-силния си удар. И не оцелваш нищо, освен въздуха. Представи си, че го правиш отново и отново, а човекът, който е точно пред теб, Измъква се от ударите ти, оставяйки само сантиметър разстояние. Не беше трик или късмет. Това беше Николино Локе. И за 15 години в професионалния бокс превърна основното действие в спорта в нещо, което съперниците му не можеха да направят. Наричаха го недосегаемия, но това не беше прякор даден на пресконференция. Всеки мъж, излизал срещу него на ринга, трябваше да приеме тази присъда. Николино Локе е роден на 7 септември 1939 г. в Туноян, Мендоса, Аржентина. Малък град в Андите, далеч от светлините на Буенос Айрес и световния бокс. Той израсна в свят, където боксът не беше професия, а инстинкт за оцеляване. Начин млад човек с бързи ръце и още по-бързи рефлекси да си осигури бъдеще. И щом влезе в залата, Стана ясно, че Лоче не само има талант, но и нещо, което не може да се научи. като професионалист, Лоче вече имаше уникален стил, толкова инстинктивен, Че нямаше име. беше просто негов. И прекара следващите 15 години, доказвайки на света, не можеш да нокаутираш някого, когато не можеш да докоснеш. Това беше нощта, когато недосегаемия стана световен шампион по типичния за Лоче начин. Лоче пътува до Токио като аутсайдер. Фуджи беше шампион на WBC в суперлека категория. Биейки се у дома пред хиляди подкрепещи зрители. Шампионът защитаваше пояса си в собствения си град срещу чуждестранен претендент, за когото повечето хора очакваха да бъде надвит по сила и активност. Атмосферата беше наелектризираща, а Лоче излезе срещу него със спокойствието на човек, решил как ще завърши нощта. Още от първия удар на гонга, Фуджи атакува, търсейки размени, които го направиха шампион. И още от първия удар на гонга не намери нищо. Лоче застана пред него, без да отстъпва или избягва. Просто стоеше и го накара да пропусне. Отново и отново и отново. Следващите 9 рунда бяха нещо, което Токио не бе виждало досега. Фуджи даде всичко от себе си. Джабове, крушета, комбинации. А Лоче ги избегна с лежерна елегантност, без да бърза, Контратакувайки премерено, за да накара шампиона да плати за всеки пропуск. Без да влиза в размяна на удари, каквато Фуджи отчаяно искаше. Публиката в Токио спря да подкрепя шампиона си в средните рундове. И беше започнала да аплодира госта. Те се смееха, не подигравателно, а с истинско удивление, Защото това, което виждаха, бе не просто бокс, а по-скоро изкуство. Мъж, изправен пред световен шампион и караш го да изглежда сякаш удря във въздуха. Фуджи се почувства толкова фрустриран, толкова изтощен, толкова напълно неспособен да намери отговор, че неговият ъгъл спря боя след 9-тия рунд.
Николино Лоче беше новият световен шампион в лека полусредна категория на WBC и беше спечелил титлата не като нокаутира опонента си, а като пречупи духа му толкова напълно, че неговият ъгъл реши, че вечерта свърши. Първата защита на титлата беше срещу човек, който знаеше точно какво е усещането да я притежаваш. Карлос Хернандес бе бивш световен шампион. Венецуелски боксьор с опита, амбицията и заплахата, способен да направи тази нощ необикновена. И за миг, във втория рунд, изглеждаше, че невъзможното е възможно. 29 años para los dos. Agarró la derecha Hernández. Se debutó como rentado, curioso, ganando por nocaut. En el segundo. Caliente in fighting, caliente, caliente en el del pantalón blanco. Tanto Hernández como Loche prestigian el... Ернандес улучи Лоче с удар, който прати шампиона на пода. Публиката на Луна парк затаи дъх, сякаш историята можеше да се обърне. Bomba de Hernández frenó a Loche. Mal paso del intocable. Cayó Nicolino. Ha caído Loche. Un momento dramático. Но Лоче стана и се захвана за работа. El fantasma del segundo round parece quedar atrás. Observen, la certeza está en Loche. El intento fallido en Hernández, conmovido de las victorias. Sobre los de mano derecha. Siempre es peligroso Hernández. През оставащите 13 рунда, недосегаемият разглоби бившия шампион с безпощадно търпение. Накара го да пропусне, да плати и контролираше всеки сантиметър от ринга. Докато Ернандес ставаше все по-отчаян и изтощен с всеки рунд, Лоче прати Ернандес на пода 2 пъти, докато матчът напредваше. И когато прозвуча последният гонг, единодушното решение не беше под въпрос. Vimos en su primer paso por el boxeo rentado. Va a comenzar el show de Nicolino. Va a meter presión contraofensiva Loche. Muy alta Loche. Observen gancho. Беше повален във втория рунд, но спечели следващите. Недосегаемият не бе само прякор, а обещание, което спази дори когато подът се надигна да го посрещне. Жоао Енрике да Силва пристигна в Луна Парк на 13 октомври 1969 година с нещо, което липсваше на повечето съперници на Лоче. Безупречна професионална биография. Бразилецът беше непобеден, гладен и убеден, че неговият стил на натиск ще е ключът към разгадаването на пъзела, в който недосегаемият превърна защитата си. Но това не се случи. También venían Nicolino por el mismo sábado a la tarde o en ese fin de semana al deporte argentino porque el fútbol se quedaba fuera del Mundial del 70. Cuando Lectura dijo al diablo la fiesta. Енрике натисна от първия рунд, опитвайки се да ограничи движенията на Лоче и да наложи близък бой, където силата му изпъкваше. Лоче го остави да атакува спокойно. Движеше се точно колкото трябва, за да накара бразилеца да пропусне и да го накара да си плати за всеки пропуск. Realmente comenzó a existir en el 59-60 y ya pesadamente en el 61-62, ¿no es cierto? Entonces, hasta ese tiempo yo... Ahí estamos viendo justo algo de los clásicos que más nos gustan. Los grandes campeones del ring, Sí, sí. es el negro Tonso. Buscando parecer que está haciendo muchas cosas y Nicolino manejando... 15 рунда. Единодушно решение. И така приключи серията без загуба на Енрике. Поредният непобеден претендент си зададе въпроса. Какво се случи току-що? Още една успешна защита увеличи наследството на шампиона. Адолф Прюит бе световен номер 1 в суперлека категория. Той дойде в Буенос Айрес агресивно, с натиск и желание за нокаут. Типът боксьор, който вярваше, че ако удря достатъчно, ако нанася удари и стои достатъчно близо, достатъчно дълго време, дори недосегаемият ще падне. 15º y último round y Adolf Fritz de los Estados Unidos. El que primer minuto de esta última vuelta. Той нанесе много удари и стоеше близо. И Лоче не падна. Muy buena izquierda de Loche recién.
y falta menos de 1 para terminar este centro. Рунд след рунд Прюит атакуваше с комбинации, опитвайки се да пречупи шампиона с интензивност и сила. Рунд след рунд Лоче се изплъзваше, движеше и контратакуваше, карайки водещия претендент да изглежда, че се бие с призрак. Дори когато Прюит получи рана на токото в третия рунд, дори при нарастващо напрежение и по-тежки разменени удари, Лоче никога не му позволи да нанесе чист удар. Pasajes finales de la pelea. Este grito de Nicolino, Nicolino, Nicolino. Por parte de Loche, por adentro esa derecha. Pasó el norteamericano. Боят приключи с единодушно решение след 15 рунда. Резултатите бяха 149 към 144 и 149 към 145. Означаваха категорична победа, която остави Прюит начело в ранглистата, но не успя да стигне до титлата, за която бе в Аржентина. От всичко, което Николино Лоче е правил на ринга, всяка защита на титлата, всяко невъзможно избягване, всеки матч, който изглеждаше, че не му коства никакво усилие, тази нощ е най-необикновената. Тъй като Лоче излезе в третия рунд с 2 скъсани сухожилия в лявата ръка. И не спря. Барера Корпас беше испански левичар боксьор, който беше дошъл подготвен със стратегия за игра на левичар, специално създадена да обърка и затрудни шампиона. Във втория рунд нещо се обърка. Сблъсък, неумела размяна. Лявата ръка на Лоче беше неизползваема. Не беше насинена или болезнена. С скъсани сухожилия ръката му висеше отпусната до тялото до края на боя. Всеки друг боксьор би послушал лекаря и се оттеглил. Но Лоче продължи напред. Случилото се през следващите 13 рунда не може да се опише с прости думи. Лоче, биейки се практически само с една ръка, продължи да кара Корпас да пропуска ударите си със същата спокойна прецизност, която беше определяла цялата му кариера. Използвайки само движение на главата, работа с краката и рефлекси, за да избегне пораженията, Намираше начини да контратакува и печели точки въпреки контузията. в 13 и 14 рунд разклати Корпас с контузена ръка. След последния гонг той победи с разделено съдийско решение. Освен това, той се би през по-голямата част от мача с Аркада от 8-я рунд нататък. Скъсани сухожилия. Аркада. 13 рунда и победа с разделено решение. Има боксьори, които печелят благодарение на таланта си. Има боксьори, които печелят благодарение на издръжливостта си. Но Лоче направи и двете за една нощ с една ръка. Този двубой е най-благосклонно запомнен от историята. Човекът, изправил се срещу Лоче онази нощ в Буенос Айрес, по-късно ще стане един от най-добрите леки полусредни боксьори в историята. Антонио Сервантес, Кит Памбеле, Ще спечели титлата на WBA в лека полусредна категория през следващата година и ще я задържи по време на една от най-впечатляващите доминации в дивизията. В края на кариерата си ще остане легенда. Декември 1971 година, Сервантес беше на 24 години. Той не беше побеждаван на световно ниво и убеден, че е готов да отнеме титлата от Локи. de Buenos Aires del púgil de Mendoza en el final del combate. В 15 рунда в Луна Парк Локи изнесе на бъдещия колумбийски шампион майсторски урок за изкуството да накараш велик боксьор да изглежда посредствен. Ескиважите, движенията с глава и спокойното неутрализиране на всичко, което Сервантес му отправяше, Всичко беше там. репертуарът на Лоче срещу един от най-талантливите му съперници. След 15 рунда, двубоят приключи с единодушно решение. И тримата съдии дадоха победата на Лоче.
Човекът, който щеше да стане легенда, се върна в Колумбия с план какво още да научи. Лоче току-що победи бъдещ световен шампион и го направи да изглежда като обикновена вечер. Не всички противници на недосегаемия бяха големи. Големите, които се изправиха срещу него, си тръгваха с нови знания за спорта. 7 успешни защити на титлата. Една световна титла, спечелена на вражеска територия, и едно наследство, изградено не върху нокаути, а върху нещо по-рядко – способността да се изправиш срещу най-добрите боксьори в света и да ги накараш да пропускат напълно. Толкова последователно и красиво, че накрая те трябваше да спрат да се питат как и просто да приемат, че този човек не може да бъде докоснат. С рекорд от 117 победи, 4 загуби и 14 равенства в кариера, продължила близо 2 десетилетия. Николино Лоче остава еталон за защитния бокс. Боксьор, изпреварил времето си, за когото говорим, и половин век след великите му битки. Той не беше с най-силния удар на ринга. Не му беше нужно. Той беше човекът, който не можеше да бъде ударен. А в бокс това може да е най-опасното от всичко.